Ето го момчето, започва да пее. След малко целият клуб ще поуде. Кой ще е и кой ще дивее? Кой е по-добрия? Погледни ме добре по магистралата с 240. Кучката гърдите си тресе пред лошото момче. Кучетата лаят, мишоците си траят, а глупаците пак на бандити си играят. Кучко, искаш ли да дойдеш да ми не ли? Защо тогава така ме зябаш? Имаш нещо против широките ми панталони? Или не можеш да повярваш, че си видяла милиони? Всички хип-хоп култура професори. Сори, премирете се, че след София картелте втори злите обичат лошите герои. Добрите също, а женките им се с нас непрекъснато. Всички кучки и него, всички балъци и смутаняци върху него. Всички кучки, къде са тарикатите с милиони? Обичате ли да се клатите? А какво стане? Как е? Щом ги искаш за себе си, протегни ръце. Всички кучки, къде са тарикатите с милиони? Обичате ли да се клатите? А какво стане? Как е? Щом ги искаш за себе си, протегни ръце. Балъците нека гледат както си искат. Нормално е да се дрънчат, те ми се натискат. Нормално е балъците да мразят играчите. Още по-нормално е да разбиеме класаците. Тъпаците къде сте, когато вляза излезте? А женките къде сте? Есте, добре сте телевизия, PlayStation 2 и жени. Уиски и масата затрупана с пари. Запомни, престъпниците слушат милиони. Изхвърли римите си буклуджийските камиони. Отново хип-хоп културата, къде ми е курата? Къде ми е уискито, коя е тая щурата? Нищо чудно, че глупаците се канат да ме застрелят. Но най-много пак да си легнат без да вечеря. Вече никой не си позволява да обижда. На София картел всеки може само да завижда. Даже и слепецът вижда кои са добрите и на кои само глупости им се въртят главите. Всички кучки, къде са тарикатите с милиони? Обичате ли да се клатите? А какво стане? Как е? Щом ги искаш за себе си, протегни ръце. Всички кучки, къде са тарикатите с милиони? Обичате ли да се клатите? А какво стане? Как е? Щом ги искаш за себе си, протегни ръце. Има ли някой, който не е чувал за момчето? Има ли някой, който да не знае кое е газето? Чудиш ли се откъде е парчето? Ще ми повярваш ли, ако ти кажа, че тази песен идва от сърцето? Ръцете си дигнете към небето. Обичам да ми докато седя на канапето. Докато хейтерите гледат порното в неделя и си правят коуч парти в 12 след вечеря. Аз пея за яки бързи коли и престъпления. Хората пред мен изпадат в истерия. Аре поеми го целия, не дай да ми се мръщиш, ако си се изморила. Започвай да въртиш, извини ме, но не съм от Париж. На пикането не казвам пиш, иначе съм пич. Женките танцуват, направо откачат. Глупаците умуват, но не смеят да ми скачат. Общо взето аз съм момчето, което без крила е решил да се качи на небето. Всички кучки, къде са тарикатите с милиони? Обичате ли да се клатите? А какво стане? Как е? Щом ги искаш за себе си, протегни ръце. Всички кучки, къде са тарикатите с милиони? Обичате ли да се клатите? А какво стане? Как е? Щом ги искаш за себе си, протегни ръце. Всички кучки, къде са тарикатите с милиони? Обичате ли да се клатите? А какво стане? Как е?